С почивка. С почивка. Половин час на ден да си почина, да остана саме със себе си. За мен си е огаждане това. На някой остров, освен. Може би местата, на които съм била в Италия, просто са ми оставили някакъв лош отпечатък. Когато бях стюардеса, имахме полет до Милано. Кацахме в Милано и се оказа, че има гръмотевична буря и не могат да излитат и да кацат самолети. Стояхме поне 1 час с пътници на борда. Беше много изнервящо от страна на всички пътници. Ти правиш съобщение, че всъщност има гръмотевици, няма как да излети самолета. И въпреки това, пътниците са сърдити и кисели, защо този самолет не излита и те ще ли си изпуснат връзките. Не излетяхме, защото времето изобщо не се оправи. Свалихме пътниците. След това почнахме да обикаляме цялото летище в Милано. Беше много странно, защото за първ път виждам толкова огромно летище, толкова празно. Беше много странно. Ghost Town направо. Оказа се, че заради тази гръмотевична буря няма свободни хотели в цяло Милано. Трябваше на следващия ден, след 2 часа, пак отново с шатълбуса, да отидем на полета. Това беше много интересна история в Италия. Салата капрезе и много морски дарове. Обичам. Калмари. Искариди. Окей, искариди. Спалнята. Да, аз много се обичам спалнята, наистина. Ако мога да си лежа, защото там най-малко време прекарвам. Наистина. И SPF фактор. Задължително. Морски дарове и салата капрезе. Благодаря. Самардала. За да е по-народно. Българско. Не, в кафето. Окей, благодарим ти, Цвети.